23-тото издание на Международната бойна гала вечер беше истински спектакъл за зрителите и отново предложи много вълнуващи битки. Тежки двубои с много обрати и неелектризиращи емоции видяха зрителите на бойното шоу и всички, които са проследили галата пред екраните. Българското представяне отново беше превъзходно, като и тримата ни бойци, Атанас Божилов, Делян Георгиев и Кристиан Дойчев победиха в зрелищни сблъсъци.